Той има огнена коса и раница с турбобатерии. Гениалните му сестри го използват за опитно зайче. Баща му е строг, а майка му много заета. Най-добрият приятел на момчето е говорещо куче. Експерименти с гении, битки с злодеи. Какво ли значи всичко това? Това е животът на момче на име Джони Тест. Джони Тест. Зареден е той догоре и излита сега. Животът му на бързи обороти е Сестра му за експериментите си го използва. Нека видим денят на Джони Тест. Кучето му с него и може да говори. С усмивка на лицето пива си кафе. Майка му заете, баща му чисти днес. Разхвърлял си е стаята, това е Джони Тест. Са тука, екстремните луци, ледоглави с гази лука. Маймуковци, турбограчки идват камиони. Нека споделим с деня му сега. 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 Нека споделим с деня му сега.